This is very big. Господи, слава да бъдем името Ти, благодарим Ти за Твоето обещание, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш посред нас и ние вярваме, че Ти сега си посред нас, Господи. Молим Те да ни помилваш, да ни благословиш, Господи, да ни дадеш Твоята благодат и Твоя мир, да царува в сърцата ни и чрез Твоята благодат да Те хвалим, чрез Твоята благодат да четеме Словото, да говорим и да слушаме, всичко да бъде и за Твоя слава, и за наша радост, и за наше добро. Молим Те, Душе Святи, да ръководиш това малко събрание, който има от нас нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изцеление, изцерявай, Господи. Молим Те чрез Словото ни, насърчавай ни да израстваме, както казва апостола, в вярата и да се доближаваме по-близко и по-близко до Спасителя. Молим Те и за откровение и видение, каквито на Тебе е угодно, за изобличение, за наставление, за поправление. Молим Те за всички наши брати и сестри, малки и големи, които са идвали, които идват на нашите събрания, но сега са възпрепятствани. Ти знаеш причината, Ти знаеш всичко. Господи, молим Те за Димчо и Гери, ако сме ги оскърбили, молим Те, Господи, Ти ги утеши и благослови и помилвай. Ако са се разсърдили, молим Те, Господи, помогни им. Дай им простителен дух да не помнят и да не се опитват да... Аз не вярвам Гергана да се сърди, но Димчо да не се опитва по никакъв начин да ни си отмъщава на Ваня или на мен или на друг некой. Ние Те молим, Господи, да благословиш брат му, който е без работа, да промисли за Краси, да се намери подходяща работа, Господи, защото в тия времена семейство без работа, Господи, помилвай го, привлечи баща му, майка му към себе си, прибави ги към спасяващите се, Господи, благослови тия, които пътуват сега по пътищата в жегите, пази ги от пътно транспорта и происшествия, аварии, катастрофи, благослови уния, които са по болничните легла. Господи, помилвай младите и опази ги от окултни грехове, неправди и беззакония, които отварят врати и западналите ангели, и тия хора биват тероризирани. Молим Те, Господи, за младежите, които са депресирани, за вързаните обладани от дух на шизофрения, развържи Красимира, другата Краси и сестра Емилия, благослови всички, Господи, които са тероризирани и насилвани от дявола. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Ради с нас и ръководи ни сега. Дай ни, Господи, помажи устите ни да хвалим името Ти, да пеем, да славим името Ти, да разсъждаваме и да лъмтим за това Божие Слово, духовно мляко, за да бъдем здрави, духовно молим Те за Йонка, укрепи здравето и освободи я от този капан, в който е карал дявола на отчаяние, помогни да излезне от там, да се опомни, да свести и да стъпи здраво на канарата Христос. Молим Те, Господи, за сестра Марта и Николай са Николай е в тежко състояние, ние Те молим, Господи, сега да го освободиш, да го развържиш, да го пуснеш на свобода и да настане мир в техния дом. Господи, благослови Петя, която е в Австралията. Благодарим Ти, че жива и здрава е пристигнала. Бъди с нея да може да се устрои там и да прекара тия дни по-близко до Теб, да се радва на природните красоти, които Ти си сътворил.
Благослови Иво в Бирмингам и целия му дом. Благослови Хавина, баща и майки, и баба и дядо. Благослови Никола и Росица в Чехия. Благослови Николай в Сингапур. Благослови Руми, Мишо и Тошко в ЮАР. Господи, благослови Валя и Данчето в Лион, помилвай ги и всички други наши брати и сестри пръснати в Испания, Гърция, Италия, където и да са. Пади с тях и помагай им, ръководи ги, молимите за Давид в Ирландия. Господи, помилвай го там, където е, бъди с него. Молимите и за Данчо и за други, които са пръснати по целия свят. Господи, благослови ги и пази ги и помагай им там, те са в чужди страни, странници. Моля те за изцерението на Стайко и цери краката му, Господи, изцери раната на крака му. Помилвай го и цери го и спаси го и помилвай го. Господи, помилвай ни с нас и в нас остани души святи и поклон на името ти. Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Така може да предложите една песен. Отче наш. Всемилостиви. Кой номер беше? Ето ли напред беше? До 58. Ама прави да се изправим. Все едно Отче наш. Твоето на небесата си послушай молим наши глас. Се свети името ти, послушай молим наши глас, да се свети името ти, да дойде царството твое. Лукавить
сатана. Но избави, освободи нас от лукави сатана. Защо Твое царството над всички Ти цареди? Твое е още славата и славата во веками. Твоя е още силата и славата во веками. Ти парче на пет. Кой? Кажи Исусу, коя песен? 601. Само Иисусу кажи, кажи Иисусу, кажи Иисусу, то е приятель твой брат. Нещо ли в сърце ти боледува, само Иисусу кажи. Скръбен ли си или имаш радост? Кажи Исусу, кажи Исусу, това нищо да те не облъчва от Божията любов. Кажи Исусу, кажи Иисусу, то е приятел твой брат. Нищо ли в сърце ти боледувай, само Иисусу кажи. Слаб ли си с врага ти да воювач, кажи Иисусу, разкажи Иисусу, дава сила, помощ подкрепява, само Иисусу кажи. Кажи Иисусу, кажи Иисусу, то е приятел твой брат. Нещо ли в сърце ти боледува, само Иисусу кажи.
Още една песен. Малко ниско ми идва на мене. Ликуйте, ликуйте, врангеле. Коя? Ликуйте. Станете си яващи песен. Не знам коя е. Ликуйте, аз ще ви сутам. А ликуйте си ти кажа 473. 476. И 3. Друг номер. 473 е лабра.
Продължаваме с втората глава, посланието на апостол Петър. И тъй като оставите всяка злоба и всяко коварство, всяко лицемерие, завист и клевета, като новородени младенци, ламтете за неподправеното словесно мляко, та с него да пораснете за спасение. Защото вкусихте, че Господ е благ. Като пристъпвате към него, живия камък от човек се отвърлен, но от Бога избран драгоценен. И вие сами, като живи камъни, съграждайте от себе си духовен дом, свето свещенство, за да принесете духовна жертва, благоприятна Богу, чрез Исуса Христа. Ето защо в писанието казано: ето полагам в Сион крайъгълен камък, избран, драгоценен, и който вярва в него, няма да се посрами. И така за вас, вярващите, той е драгоценност. А за невярващите камъкът, който отхвърлиха зидарите, но който стана глава на ъгъла, и камък на препъване, и камък на съблазън, по който се те препъват, като се не покоряват на Словото, за това са и отредени. Но вие сте род избран, царствено свещенство, народ свят, люди придобити, за да възвестите съвършенството на Оногова, който ви е призовал от тъмнината в чудната своя светлина. Вие именно, които някога бяхте не народ, а сега сте народ Божий, които бяхте непомилувани, а сега помилувани. Възлюбени, моля ви, като пришелци и странници, да отбягвате от плътските походи, що воюват против душата. Имайки помежду си добри односки сред езичниците, та те, кога ви корят, като злосторници, що видят добрите ви дела, да прославят Бога в деня на посещение. И тъй, подчинявайте се на всяко човешко началство заради Господа, било на цар, като на върховна власт, било на управители, като на пращани от него за наказание на злосторниците и за похвала на добротворците, защото такава е волята Божия с добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци. Като свободни, не като употребяващи свободата за було на зловата, а като раби Божи. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, царя почитайте. Слуги, покорявайте се с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, но и на опърничавите. Защото това е угодно Богу. Ако някой от съзнание за Бога понася скърби, като страда несправедливо. Тъй каква полза, кога правите, кога търпите, кога ви бият за престъпление. Но ако търпите, кога правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за нас, която остави нам пример, за да вървим постъпките му. Той не стори грах, нито се намери лъст в устата му. Кога го хулиха, той не отвръщаше с хули. Кога страдаше, не запласваше, а предоставяше това на праведния съдя. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, та като умре за греховете, да живеем за правдата, чрез неговата рана се изцерихте. Защото бяхте като овце, блуждаещи без пастир, но сега се завърнахте при пастира и пазителя на вашите души. Амин. Амин.
Така, може да седнете. Ние знаем от първата глава, че това писмо е отправено до живеещите в днешна Мала Азия, днешна Турция, които хора са били езичници. Разбира се, там също имало евреи по синагогите, но главно към повярваните от езическите гърци или други народности. И неговия съвет е преди всичко да лъмтят за словесното мляко. Това нещо, което трябва и ние да продължаваме да се храним с това мляко, макар че апостол Петър казва, то е за новоповярвалите, а за ония, които вече са утвърдени във вярата, те от опит познават каква е Божията воля. Но за да се научим от опит да познаваме Божията воля, първо трябва да я научим в Библията, да, оттам да я познавам. Защото иначе може да бъдем излъган. Лукавият е много хитър. И когато ние разчитаме на себе си, че много знаеме, точно тогава може да ни излъже и да ни подмами. И така да пораснем. Да пораснем и всеки от нас да си изгради духовен дом, духовна хижа. Тая духовна хижа се изгражда постепенно, разбира се, като този дом на всеки един християнин трябва да бъде поставен върху камъха, крайъгълния камък, Христос. Всеки друг дом съгражда на нещо друго, което не е Христос, рано или късно ще падне. А какво значи да съграждаме нашия духовен храм върху това, което е Христос? Ами върху това, което Той казва. Нали, знаете, там в 7 глава проповедта на планината казва, а ония, които слушат моето слово и го изпълняват, те приличат на човеци, които построиха къщата си на канара. И дойде дъжда, наводнението, дойдоха ветровете, духнаха бурята върху тая къща, но тя устоя, когато е основана на това, което Исус казва. Това, което казва Петър, Иван, Драган, други човеци, то може да има някакво значение, но е важно да слушаме това, което Исус казва. Това е камък. За други човеци, той е камък, когато се препъват. Как се препъват? Слушат това слово и не само, че не го изпълняват, но го критикуват. И като го критикуват, се препъват. Препъват се. Не вярват на думите на Исус, вярват на други човеци и се препъват. И какво правят тия човеци? Ми строят си къщата на пясък. И като духнат ветровете, и като дойдат дъждовете, и като напъне бурята на тая къща, сега виждаме от тия наводнения, тия хора, които бяха си построили на пясък до реките, къщите, отидеха. Поднесаха ги. Поднесаха ги. И затова казва апостол Петър, че ние трябва преди всичко това, което градим в нашия живот, да бъде върху това, което говори Исус. Това, което казва Исус. Имайте предвид, че сега масово се води война. Християнство без Христос. Какво е това християнство без Христос? Не може християнство без Христос. Ще го заменим с нещо друго. Война се води цел век, нали, в бившия Съветски съюз, храмовете да станат театри. Такива едни да бъдат театри естрадни, други да бъдат театри, нали, драматични и така нататък. И да се говори за този човек, за оня човек, за този артист, за оня писател. И този писател, ако се отклони от пътя на вярата, задачата е да се отклонят и слушателите. Да се отклонят. Разбира се, нас ни обвиняват, че сме фанатици, като ви препоръчваме да си очистите домовете от всичките тия
велики писатели, които голема част от текста са и самоубили, а другите проповядват лъжи и измами. И това се чете от децата ви, от внуците ви, и след това се чудиме защо Господ се е отръпнал от домовете. Защото сме се отклонили, а всяко такова отклонение води към погибел. И както казва тук апостол Петър, тие, които отхвърлят камъка Христос или се препъват в Него, те са определени за погибел. Те са определени за погибел. Разбира се, какво намират лошо в това, което Исус проповядва. Какво проповядва? Да се обичаме като сродници, както и тук продължава и апостол Петър да говори също. Като сродници, като братя, като сестри. Но на хората не им харесва, че Исус иска от християните да бъдем кротки и смирени. Какъв той и той? Кротък и смирен. И когато го биеха, не издаваше глас. Когато го разпъваха, не протестираше. Защото такъв кротък е по-угоден на Бога от завоевателя на градове. Какъвто е, да речем, Наполеон или Александър Велики. Кротките са по-угодни на Бога. Но тук нещо казва апостол Павел, вие вкусихте до християните в Помни и Кападокия, че Бог е благ. Как вкуси? Ами като се молим и той отговаря на молитвите. Едни царява, други отговаря на някакви други проблеми, които имат. И виждаме, че Господ ни чува. А и когато се молиме, ние усещаме, когато се молим и нашите молитви се чуват, усещаме едно блаженство, една сладост в душите си. Тая сладост я чувстват вярващите и невярващите си чудят. Какво толкова има да се молите? Какво толкова има да пеете? Какво толкова има да се събирате? Ама има! Има за нас, това е блаженство, това е сладост, която ние чувстваме в сърцата си. Чувстваме, както за атеистите чувстват някаква сладост, когато се напият, да речем, макар че кой знае каква сладост не изпитват, когато пият люта ракия, но въпреки това викат, нали, чувстваме някаква сладост. А ние вкусваме и ядем от Бога, от Божието Слово. И затова Исус казва, който не яде моето тяло, нема дял с мене. Който не яде Неговото Слово, нема дял с Него. Който е против това Слово, нема дял с Него. А и самите ние се вграждаме в един по-специален дом, един по-специален храм. И това е храма на църквата. Това е църквата. Много хора читат църквата. Тук е Болина Ивада, други. Църквата е Александър Невски, тук, нали, мои роднини и такива. Това вас, при вас не е църква, това е салон. Нали, те разбират църква с купа, ето там, с кръст отгоре и така нататък. Ама това не е църквата. Това е сграда, това е салон за молитва. А църквата се гради от живи камъни, казва апостол Петър. И тия живи камъни сме ние. На времето, когато ме удариха, аз имах един сън, че гледам един небостъргач, една сграда, която отива в небето. И там един камък побелял и чувам от небето глас: тоя камък си ти. Удариха те, но не те помръднах. Удариха те, но не те помръднах. Значи има вероятност да бъдем ударени, да бъдем изпитани, да минем през изпитание, когато не сме виновни и въпреки това да пострадам. За да може, това е угодно на Бог. Нали? Да пострадаме малко, ако е потребно, казва малко и да пострадам. И каква полза пък, ако страдаме и ни бият заради беззаконие, когато нарушаваме правилата, законите в страната, в която живеем и наказват, тогава няма награда, никаква награда. А отгоре на това казва: и вие към това сте призвани.
Християните да се въоръжим с тази мисъл, че сме призвани понекога да страдаме без да сме виновни. И тогава, когато страдаме без да сме виновни, се печелят души за Господ. И не случайно Бог допуска сега това гонение по тия, по Африка, по Азия, срещу християните. Защото църквата, която е гонена, тогава е силна. Тогава е силна. Християните издържат на гоненията, някои дават живота си без да ги е страх, защото знаят къде отиват. Исус казва, не се бойте от тия, които убиват тялото на душата, нищо не могат да сторят. Нищо не могат да сторят. На парчета да нарежат тялото, какво значение им? Душата отлите отива при Бога, а горко им на убийците. А горко на убийците. А те си въобразяват, че така, нали, като избият християните и ще унищожат християнство. Никога няма да бъде унищожен. Никога. 2000 години они от сатанинската синагога се опитват да го унищожат. Не са го унищожили и няма да го унищожат. Даже е възможно, има един филм, имаше за последното време, когато около Йерусалим ще бъде обграден с войски, и ще кажат, ето сега ще ги смачкаме и ще ги унищожим, но падна огън от небето и ги погъл. Затова се трупат тия противници на църквата и на Израел, за да бъдат погълнати и изтребени. Ние обаче трябва да вярваме в това, че сме царствено свещенство, люде придобити, люде, които са купени с много ценна та кръв на Господ Исус Христос, която няма аналог в Вселената и не може да бъде заместена с абсолютно нищо, с което може да се сравни. Нито с злато, нито с сребро, нито с космос, нито с слънце, нито с луна. С тая кръв на Божия Син ние сме купени и сме собственост на Бог Отец. И дявола, каквото и да прави, ние сме собственост на нашия Небесен Отец. Той нищо не може да ни. Може да ни плаши, може да ни заплашва, да ни измъчва по някакъв начин, но не може да ни отдели, защото сме купени с много скъпа цена. И тук съвета на апостола е какво да бъде отношението ни към невярващите и към светската власт. Да ги почитаме. Царе, президенти, министър-председатели, да ги почитаме, да ги уважаваме. Те се занимават точно с това да ръководят държавата. Началници. Не е лесно. Нали, аз ви казвам от опит. Не помня, беха връщам се некъде от командировка и ми връчват една заповед, а ме назначили началник там на някакъв отдел. Аз бях бригадир. И работих само един месец и тогава ме извиква директора и вика, кое е по-лесно, да си работник или началник? Викам, по-лесно е да съм работник, защото аз цял живот съм работник. Какво ще кажеш? Като началник, трябва всеки ден да оставам след работно време да дам колко неща са направени, колко бройки, колко спирачки, колко уредби и така нататък. Всеки ден. Всеки на съвещание. А като ми свърши 4,5 времето като работник, мия се и си заминава. И завода остава зад мен. А после трябва да мисля като началник за тоя на работа, на оя работа. И само един месец. И вика, какво ще кажа? Викам, връщай ми обратно производство. И разбрах, че тия началници, които са над нас, имат па други задължения. А работника мърка и не годува. А като го сложат него за началник, няма да оправи работа по-добре. И целият народ мърмори, сега за министър-председател. Кой ще да е? Всички говорим против него. Ама ако сложат някой от нас, дето мъркаме, дали ще оправим България? Как искаме? Дали ще оправим ние по-добре? Няма да стане. И затова уважавайте ги тия, които се грижат, уния, които пазят по пътищата, полицаи, уния, които са по границата, военни или тия пък, които летат горе във въздуха. По пътя си говорихме с Жоро, той казва,
че горе над 13 000 км тия междуконтинентални лайнери, които пътуват хората, не са защитени напълно от радиацията. И много честото пътуване обрежда, нали, тия хора по една или друга степен, леци или стюардеси, или... но хората им завиждат. Е, ония, леците взимат луди пари, тия стюардеси и те живот си живеят. Обаче във всяка професия има някакъв риск. Има риск на професията, каквато и ще да е. И затова ние да уважаваме всеки човек, всяка професия. Разбира се, има професии, които не са за християни. Тук трябва да подчертаем това, защото като бех там по Македония, по Петрич и така нататък, викам, какво работя, отглеждаме тютюн. Ама как тютюн, че отглеждаме? И християн. Ми защо? Ми вие троите хората с този тютюн. Е, какво да правим? Съдете домати, краставици, попеш и дини, нещо, което няма да троите хората. Е, да, ама тютюна го плащат повече. Ползата. Ама заради ползата, после какво става? Децата ви болни, вие болни и викате защо? Защото сте тровили с този тютюн хора. Има професии, които не са за християни. Не е за християни човек да продава алкохол и цигари. Неква магазин да си отвори за алкохол и цигари да продава. Трови душите на хората. Още повече пък да продава или да произвежда. Нали, някой вика, моли си за дядо ми вика, произвежда канарис. Е, кога да се моля, той е в греха да спре да произвежда канариса и Господ ще го цели. Канабис. А? Канабис. Канабис. Канабис ли? Канарис. Канабис. Или наркотици. В смисъл наркотици. Има професии, защото не е редно един свещеник или един пастир да произвежда тютюн. Толи не е редно. Или да стане един свещеник или пастир да облече расто и да стане кръчмар там и да продава алкохоли и цигари. Не става. А щом не става за тях, не става и за нас. Нали, защото всичките тия тук, ние сме царствено свещенство. Нали, православните казват, нямаш право да ме благославиш. Нямаш право. А Исус казва, благославяйте, а накълнете. А тук апостол Петър казва, вие сте царствено свещеници. Вие сте свещеници, синове на царя, на царете и Господ на господари. На времето, когато сега Йонка я нема, тя много е страх от Бог Отец. И аз съм бил същия. Когато става дума за Исус Христос, го приемам за приятел. Но Стария Завет, като чета Бог Отец, е страшна работа. Нали? Мислех си, че той ни наблюдава и само ни пердаше и ни бие. Обаче един ден сънувах сън, че нали, тръгвам на некъде и казвам, Господи, вземи ме своите ръце и ме носи където трябва. И той ме занесе в един дворец. И пред вратата на един дворец ме поставил и пусна ме там, остави ме. Аз не го виждам Исус, но чувствам ръцете му, как ме носи. И ми казва, сега от тая врата ще излезе царя. И аз казвам, Господи, направи ме невиден, не искам да имам работа с царете. Не бой се. Вратата се отваря и какво беше моето очудване, когато виждам царя излиза и това е баща ми. Баща ми, моя роден баща. И аз, ами, някои ми питат, а бе, Бог баща ли ти е на тебе? Отче наш и не знам, Отче свят и Отче ми, баща ли е? Как се молиме с молитвата Отче наш? Какво значи Отче? И значи баща. Значи Отче. И той ме виде, че се стъписах пред него и казва, царски син си, но не внимаваш на мислите си. Внимавай. Царските синове трябва да се облечат в нови дрехи, защото народа е готов и ни чака. Кои са тия царски синове и дъщери? Ето ги.
Вие сте царствено свещение. Обръчете се в нови дрехи. Кои сте нови дрехи? Нови мисли. Нови мисли. Нищо нечисто, нищо скверно от света. Гнила дума да не излиза от устата. Нови мисли, нови чувства и тогава трябва да излезем сред хората и тогава те ще ни чуят и ще видят. Макар че тук апостол Петър казва, че ще ни злословят. И ни злословят. Ама когато бъдат посетени, ще прославят Бога за това, че са ни злословили, а пък ние не сме били такива, за които са ни мислили. Или които са ни коментирали. Затова трябва да се облечеме в нова обхода според Божието Слово. Обичайте братството, обичайте братството, обичайте църквата, обичайте братята и сестрите, всяка душичка, която дали аз съм ходил по чужбина, като хода и като разбера, че някой е християнин, аз му се радвам като на брат, като на роднина. И ние сме такива. Казва апостол Павел, обичайте се като сродници. То бех в Македония и каза, ей, братя, ние сме роднини, бе. И те мислят, че им казвам, бе, нали, заради вярата. Ма давай, ние сме си, повечето сме българи, вика, никакви македонци не сме. Не, бе, аз ви говоря за християни. Ние сме християни и сме роднини. Роднини сме, защото имаме един баща, един отец, един Господ. Един спасител. Защо трябва да се караме, да се биеме, да се онеправдаваме, да се хулиме, когато той няма да се зарадва, ако не види да се караме, а се радва, ако живееме в мир. Но има едно предупреждение. Вие сте свободни, но не употребявайте свободата за маскировка и за було на злобата. А се обхождайте като раби, като деца Божи. Ако понасяте скърби със съзнанието за Бога, без да се виновни, имайте предвид, че това е, без да сте несправедливо, нали, да понасяте, това е угодно на Бога. Когато несправедливо ни обвиняват и ние мълчим, това е угодно на Бога. Защото така беше и с Господ Исус Христос, той пострада без да е виновен. И неговата жертва на Голгота беше угодна на Бога. И така той ни остави пример, когато ни хулят или обвиняват несправедливо, а ние мълчиме, ще приличаме на него. Има нещо, което хората, като направим добро, ние очакваме да ни благодарят, нали, и да ни похвалят. Но много често на някой човек му правиш добро, а той ти отговаря със зло. Отвърща ти със зло. Това също угодно на Бог. Защото ако премълчиш, за извършеното добро ще получиш награда. Но ако премълчиш, след като си направил доброто и те хулят, наградата ще бъде двойна. Тома Кемпийски казва, няма такава скръб, няма такава скръб, която някой човек да е понесъл и да е претърпял заради Господ, със съзнанието, че го прави заради Господ, и стократно да не е бил благословен за това, че е претърпял заради Господ. И когато ни укоряват и хулят, нека да кажем сърцата, Господи, заради Тебе ще премълча. Нека аз да излезна виновен. Нека да бъда аз виновен. И тогава Господ ще подейства в сърцата на тия, които ни укоряват или пък ни ограбят. Защото и той, когато го хулиха, не отвръщаше на хулите, а и ние не бива да отвръщаме. Той, който грах не бе сторил и не се намери лъст в устата му,
Не знаете сигурно за тези 144 хиляди. Това ще бъде гвардията действеници, гвардията на Господ Исус Христос, за които е писано също. В устата им не се намери лъст. Лъст, т.е. да поласкаят не, да похвалят не, не се намери лъст. Защото всяка хвалба има отзад някаква задна мисъл. Нали, че те похвалят и така, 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 ти си най-добрия, нали, като дойде някой от тия хитреците, брат Петре, ти си много добър, ти си много такова, дай сега 25 лева. Дай 20 лева, че трябва да си хапна малко. Нали, това ласкателство има задна мисъл. Говоря за тия, които съм ги и изобличавал, но те продължават, защото мислят, че така трябва да живеят. Но за съжаление ние правим мечешка услуга им правим, като ги учим и на мързел, които могат да работят. Когато някой е болен, да, съгласен съм, има проблеми, ще помагам. И така той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото. Та като умрем за греховете, да живеем за правдата. Чрез неговата рана се изцерихме. Изцелението вече е факт. Само трябва да си го вземеме чрез вяра. Вече изцелението е изработено на Голгота на кръста. Понеже е писано проклет, който виси на дърво. И той увисна на дървото и взема нашите грехове там на дървото, понесе нашите болести, като беше бит, унижаван, наказван, за да можем и ние чрез неговите рани да бъдем и царени. Защото бяхте като овци блуждаещи без пастир, но сега си завърнахте при пастира и пазителя на вашите души. Обърнете внимание на думата пазителя. Защото много хора ги е страх сега. Ще пътувам за Германия. Оле-ле, какво ще стане? Ама нали Господ те пази, бе? Не бой се, няма да падне самолета. Заради теб ще запази и другите. Той е пазител на душата ти. Той ще те пази. Не бой се. Върви напред. С Бога върви и не се бой. И естествено тук говори за тия народи, Питиния, Понт, Кападокия, където той е минал апостол Петър като мисионер и сега им изпраща тия писма, че те като езичници са били разпръснати, отстранени от Бога, но сега са се върнали при началника на живота, при пазителя на техните души и техните души са поверени в неговите ръце. Така и ние да поверяваме себе си и близките си в неговите ръце. Защото ние се молиме за нашите близки, викаме, викаме, но не смееме да кажем: Господи, подарявам ти ги и ти ги дам в твоите ръце. Защо? Защото може да ги накаже, нали? Нема да ги накаже. Каквото и да прави с тях, той е по-милостив от нас. Той е по-милостив от нас. Нали? Един блажени Августин, той е църковен учител на католическата църква, католиците. Майка му се молила денонощно: Господи, моля ти за моя син, ще погине душата му. Един ден му казала: Августине, спирам да се моля за теб. Сега те предавам в ръцете на Бога да прави с теб каквото той иска, да те бие, да те наказва, какво ще прави с теб, не знам. Но трябва да влизаш в кошара. Цял живот се моля за теб, спирам да се моля. И той си пише в дневника, там си описва тази история и казва: майка ми си няма друга работа. Обаче отива на танцова забава една жена, която била известна там с леко поведение в този град. Той я кани на танци да отидат да се почерпят.
А тя се обърнала към него и му казала: я се маха от тук, бе, безбожник, безбожник. И тая дума безбожник взима Святия Дух и почва да го преследва. Където и да отиде, безбожник, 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 лега да спи, безбожник, става да ходи някъде, безбожник, безбожник, то като го докарва, нали, до кръста, Христов да се покае, да се обърне и да стане Божий служител. Така че Господ знае какво да направи с вашите близки. Повярвай, ще се спасиш ти и дома ти. Как ще стане, не знам, но става. Когато с моя баща се припирахме и той ходеше там да го съветват, или полковници, и са му казали: абе, кой човек, виж по фронтовете, трепат ги като мухи, вика. Една муха натиснеше и край. Какво остане от мухата? Нищо. Викам: чакаме, татко, тъй аз да не съм муха, бе. А ние не сме мухи хората. За военните по толкова, на всеко учение трябва да има толкова жертви. Защо трябва да има жертви? Нали може и без жертви? И те, нали, статистика. Обаче тогава Господ ми даде един сън, че той ще бъде в небето. И аз казвам: Господи, ама той се препира, той не е за там. Ма Господ знае. Като се притесни, като дойде болести и страдания и това, и почна да се моли. И аз вярвам, че той Господ ми даде знак, и даде ми белег, че той си отлетя в небето. Това е, така ще стане. Ще минат през изпитания. Беше притиснат баща ми, за да извика: милост Господи! Когато направихме отричането по мирния договор, той не го не иска, що е никакъв мирен договор, и други родни ми: абе, какво си писал това, кое може да го изпълни? Към никой не ми кара да го изпълняваме, да се видите какво представлявате. Да се видиме какво представлявам, какво сме нарушавали от Божите заповеди. И то едно по едно, едно по едно, едно по едно. И по едно време вика: спри, чакай да си почине. Айде отново, почваме отново. И накрая, като минахме целия мирен договор, той така си загледа нещо, викам: какво става с тебе? Абе, виждам нещо. Кажи, какво виждаш? Абе, дали нещо не съм добре съкъл? Какво добре съкъл? Кажи, какво виждаш? А виждам една машина, вика, дойде тука и с вакуум и смука, вика, всички буклуци из къщата, из двора и всичко изгоря. А викам: това са греховете ти, заминаха се. Изгоря. Това направи този мирен договор. И така, имайте доверие на Бог. Вярвайте. Ама ние нямаме търпение и искаме утре да стане. Утре да стане, има една песен там, знаете, нали? Името ми там е. Сето обещал, че ще послуша майка си. Дори след преминаването, вашите молитви са горе на небето. Така, какво да запомним? Да лъмтим за това словесно мляко, защото то е духовна храна. Човек, който захвърли Библията, ще отслабне духовно. Ще отслабне. Може да чете други книги, философски, учени, не знам какви. Сега има интернет, да се рови. Но изоставили словото, почва да отслабва. Почва да отслабва. И така, другото е, когато градиме върху канарата Христовска. Кой каза ли, че това трябва да правим? Това, не какво е казала тая деноминация, оная деноминация, не знам кой е казал, велик евангелизатор, не, Исус какво казва. Това, което казва Исус, това е важно. Ако той евангелизатор говори също като Исус, приемам го. Но ако говори различно това, което говори Исус, не го приемам. Не го приемам. Аз ви казах кога беше, когато
този Джеймс, като беше тук, нали, той също твърди, че в, там в интернет, че Йоан Кръстител се е съблазнил, като е бил в затвора. Ама аз знам, че Исус казва нещо по-различно. Какво излезнахте да видите в пустинята? Търстика ли, развявана от вятъра? А какво излезнахте да видите? Пророк ли? Казвам ви повече от пророк, защото между, жени, между живите не се е издигнал по-голям пророк от Йоан Кръстител. По-голям. И може ли Йоан Кръстител да не знае кой е Исус? Може ли? Не. Не може. Не може да не знае. Ама той прати там негови ученици. Прати ги, за да станат Христови ученици. За да видят какво прави Исус. Освен това, Святия Дух беше постоянно в Йоан Кръстител. От утробата на майка му. Когато Дева Мария поздрави Елисавета, какво стана? Елисавета казва, щом чу поздрава, откъде ми е да дойде майката на моя Господ? И сега някои пастири казват, тя не е майка на Господ. Кой е майка на Господ? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Защото щом чу поздрави, младенец е заигра в утробата. Как заигра? Как разбра? И Святия Дух е в него още от утробата на майка. И затова не ги признаем тия учения, че Йоан Кръстител се бил съблазнил. Защото бил в тъмницата и там казал, о, аз чаках, че нали, Исус ще стане цар, аз ще му стана министър, нещо, а пък какво става с мен, отива в тъмница. Йоан е знаел къде отива. Знаел е къде е, че ще отиде в тъмница. И Главчев сега, нали го знаете, да, Стефан Главчев, пише една книга там. Йоан Кръстител допусна голема грешка. Той не трябваше да изобличава, казва Ирод, и щеше да си живее живот. Ако не беше изобличил Ирод, Ирод нямаше да го закача. А той изобличи Ирод, изобличи Иродиада и така пострада. Но той е знал всичко. Затова не му вярвам на Главчев, че му се е явил пророк Илия и му казал, Йоан Кръстител много сгреши. Нито вярвам на тая, каква беше там, от Плевен, че апостол Павел, като казал жените да не проповядат, много сгреши. Бинка Йола. Бил много сгрешил апостол Павел. Ми не ги вярвайте такива. Щом говори такова нещо, което е противно на това Слово Божие, не го вярвай, отсичай го. Отсичай го. Същата история, ние повтаряме нали, с тия неща, ама да чуе целия свят. Братята, природените синове на Дева Мария. Какви природени? Те са на Мария Алфеева. Какви природени? И тя е Мария, ма друга Мария. Природените. И така, дръжте се за това Слово Божие, дръжте се за канарата Христос, дръжте се за четирите Евангелия и за всичко това, което са писали тук апостолите. И да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, защото на някои хора може да им обикновено дявола прави така, че предлага някаква теория, някаква доктрина, която е много любопитна и интересна. Много интересна. Но се отклонява от Словото Божие. Колкото и да е интересна, щом няма покритие, казва там Господ, ако дойде пророк, и пророкува, и пророчествата му се изпълнят, и пак пророкува, и ако в неговите пророчества няма това слово, което е тук в Библията, не го слушай, той е пророк. Не го слушай. Дори и да се изпълнят някои неща. Защото такива са пророците, като Ванга и като други такива, като нея, които пророкуват и казват, така ще стане, Съветския съюз ще победи Америка и така нататък. Това дори и да стане и Съветския съюз да победи Америка, пак няма да вярвам на Ванга. Така ще се молим и сега. Този списък няма да го чета, всеки път го чета, един и същи списък е. Господ ги знае,
Вярвам, че той ги знае. Какво стана с тая работа там в... Дали знаеш за русици, дали е почнала работа? Не е започнала, защото тя не иска да й се пуска долу. Тя има... Не иска да й пуска долу. А защо? Не знам. А тя ми казва, аз много не я разбрах. Ама тя има сметка да има долу. Тя е имала някакви причини. Тя сигурно, тя сигурно получава някакви помощи. Да. И като й пуснат, че работи, ще изпрат помощ. Тя се е срещала, Искайте да хитрува. Обясни точно как е положението. Това си е хитруване. Не знам какво. И то пред Бога. Еми не знам тая наемка. Дали има там тежести да се вдигат? Майка и Роси, тя ако иска да почне на наем. Ако иска да почне? Да, трябва да и кажа. Сега ли сте на пералната мисла повече и да човек? На пералната? Отговорно, материално отговорно. Не, не, не. На, те имат да пелят дрехите. Да. Е, за там жена. Mm-hmm. Не е за химикали за там. Не е за... Ото може и там да се жена. Ако се отъдна там. Ами добре, защото я виждам тук тази бележка. Казвайте вие, ако имате нужди. Тя е успяваща и има много обекти, с които работи. И даже по дървалеци, те е големите. И на Кабан даже дървалеки, на големците, да. Да. Те си имат пропуск, за да ги... Предполагам, че и забавата е добра. Да, не искам да казвам, че иначе ще се платят. Не, не, да почва проблем. Еми, вися, мрънкът безработни сме, никъде не ме приемат тая русица, никъде не я приемат, те ето защо я не приемат. Като ме видят, че съм вика възрастна и не ме приемат. Аз се прощах, че там загледането на зълъка, на един възрастен човек, тя е там на прощата. Тук е на втория стол, нали, една сестра ми изна минуто. Тя дигна ръка, когато това ма ми даде телефона. Ето ме на втория ред, на втория стол. Сещаш ли? Не знам къде. Ето е Розалия. Не, не, не. Е, каза първия ред, втория стол. Това Розалия. Да, Едора така. Не, ми е Розалия. Тя искаше да й се доверя. А, да, Розалия майче искаше. Да, да, да. Добре. Събота като дойде. Ами, ако нема нужди, да си изправим. Ама питам ви, казвайте си я. Дъщеря ти какво прави? Моята дъщеря е много по-добре. По-добре, слава на Бог. Да, да. Аз така се мола и като се мола, казвам Господи, аз нищо не мога да направя, своите да се съмяваща. Но да има така прогресъци и вече... Слава Богу! Да, да много даде фолон по тези чакници. Добре. Ценка, какво прави с колената? Ценка, по-добре се колената. По-добре. По-добре, ама няма време да я дъщеря и тук няма време да скажа за главите. А нищо не е значение, кога може. Сутринта чух Вяра и общество много коментираха за вероучение, за вярата точно да свещениците искат, вече натискат да може да се, да се приемат на всички училища децата, да изучават нещо да има. Да учат задължително. Да имат информация. Да учат задължително. Сутринта го коментираха това по телевизора. Искам да споделя нещо при някакво тема. Кажи. Със които е в нея. Тук на пазарката на Красна Поляна. Си вървя, най-спокойно, посъдавам и едно такси не върху тя. Сега, асфалта цял, то върху тя не е. Има пречистна до един контейнер. Обаче, контейнерът има тръжки такива големи, такива като голямо съм. Да.
Токът ми прекисна така, обаче в данната част на колата спря, съдръжка е спря и тя не може да колата да продължи напред. Тя чупи, такова врата изкриви, обаче тя не може да продължи напред колата, защото ако беше продължила напред, ще не ме размажа от пътя. И, значи, това... Господ ти запас. Колата се чупи, но аз бях здрав. Слава на Бога! Слава на Бога! Брат Иво, остани малко, искам да ти питам нещо. Казвайте друго. Стоян. Да, искам си една... Даниел. Да, значи, прави ми впечатление средно от следното. И на хубави пътища, и на пътища в дупки, дори на хубавите пътища жертвите са повече. Това за какво говори? Е, там педала натискат повече. А има дух. На смърт. Оня ден 9 души на магистралата. Макар са 140 и повече. Ами, хубави коли. Ако си бехме с ладите и с москвичите, къде ще дигне 140, тя се разглоби. Страшно, оня ден рейс се обърна в канавката, 15 души ранени. Слава Богу, няма смърт. Ами всичко това става, защото народа се е отклонил от пътя на вярата, но да ни пази, ето и Ждан. Камери не вадат и нищо. Лукавия е разбихрен, той... И акции правят, и за алкохол проверят и нищо. Ами добре, да се молим за нашия народ, да ни пази Господ за вероучение, както предлагате, и да им помага на тия хора, които се борят за вероучение. Да. Но родителите трябва да поискат. Иначе родителите, ако кажат, не искам вероучение... Ако направим задължително... Е, ако го кажа задължително, искат, не искат, трябва да учат. Кажи с така. Искам да благодаря на Бога, че ме опазя. Тук на спирката на трамвай, ушница и десятката, ако са на една и съща спирка, до вагона, където беше вагон, отидох да си взема кафе и понеже бързам да се върна преди да дошъл трамвай и беше червено, и аз винаги гледам за света и зелено тогава и тогава да преминам. Обаче тогава реших да мина. И в този момент една таксиметрова кола минава покрай един, имаше един скрадан микробус и не може да навизи човека и просто Бог ме опази и не ме удари. Трябва да си много стрикни. В случая аз трябваше да съм готов до лица и средата на мая да мина, когато няма да ми напъпусти който и дърво. А само така, че и шофьорът се е доста и може да... Въпреки, че е зелено, нали, въпреки, че е зелено, оглеждайте се, защото някой може да е задремал и да кара на червено. Първо на ляво, после на дясно и минава. Да, може да е другиран и може пак някой да е далтонист, да не различава червено от зелено и пак. Така че, кажи, брат. Искам да благодаря на това, който става въпрос за линия договор. В събота стомаха много ме така болеше, тек се надул като ток, като се пръсне. Но като започна мирния договор, като и се спада и черна. Благодаря, мирния договор работи. Ами работи, да, работи. Ние от време, нали така се разбрахме пред Господна трапеза, да не забравяме. Да го възстановяваме. Ние все едно си възстановяваме завета с Бога. Припомняме си, че се отричаме от Сатана. Некога сме се отричали, ама сега пак се отричаме, защото той върви по стъпките ни и сега да ни спане. Един в едно, друг в друго. И така пред Господната да се отричаме и да си напомняме тия неща, защото много хора не могат да разберат това и тук в събота дойде една жена верно, тя болна от рак с разсейки и отидахме там, казахме, казахме един куп книги
окултни, една такава книга 25 лева струва. И ние казваме, тия книги ги изгори, оттам имаш проблем. А, да ви ги дам на вас, да вие да ги продадете. Ама нема да ги па, вие си ги. И сега дойде в събота, Васко я доведе, викам, изгоре ли книги? Не съм. Еми, нема да се молим. Разберете, вие за... не може да се служи на двама господа. И глобождания, ама мъжа ми вика е такъв масажист в някакъв отбор там. И това грах ли? Ма не е грах да бъдеш масажист. Обаче ако използваш тия китайски източни, ставаш окултист. Ставаш. И затова тия неща ги свърли. Нема, викам, нема да се моля, извинявай. Но трябва да се научите и изгори ги тия буклуци, защото ти мисли, че аз ще ги вземи и ще ги продавам тия книги. Аз и нямам друга работа да ги продавам. Накъса ги на парчета и пърли в кофата за буклук и ела да се моли. Добре, вторник ще дойда. Е, нема е. Нема е. Нема да дойде, защото мъжа е казал, нема да го слушаш, тия книги ни трябва. Кажи, брат Дорчо. Думата, която най-много е употребявана в Библията, най-много пъти, това е думата не бой се. Над 1000 пъти тая дума е упомената в Библията. Над 1000 пъти. Знаете, това са ми говори. Вижте, да не са били. Той е за нас, за нашите души и внимание, това е казано. Над 1000 пъти не бой се. Добре. Друг някой да пита нещо и имаме време. 7:20. Който се моля за моя племенник, да дойде... Самуел. Самуел. Да дойде на себе си. И за всички, като твой племенник, който ги е заплел лукавия, ги е объркал. Да. Лъжливи учения. Добре, да се изправим и... Господи, стоиме пред Теб, пред Твоето присъствие. Ти ни познаваш, Ти знаеш ставането ни, лягането ни, влизането ни, излизането ни, знаеш мислите ни, чувствата ни. Ние Те молиме, Господи, каквото сме Те оскърбили, откакто се помним като малки деца до днес, прости ни всяко оскърбление, Души Святи, и Те молиме Ти да ни ръководиш. Ние жадуваме за Твоето посещение, за Твоята сила, за Твоята любов. Помогни ни, Господи, и ни дай да владеем себе си при случаите, когато се налага да изтърпим малко хули, малко скърби или каквито и да са други страдания заради Твоето име. Аз съм уверен, че ако в същия миг Душе Святи Ти ни припомниш, че заради Господа трябва да търпиме, ще ни бъде много леко да изтърпиме каквито и да се хули или обиди, или каквото и да е онеправдаване или ограбване. Молиме Ти да благословиш домовете ни. Молиме Ти да пазиш домовете ни от пладнешки краци и разбойници. Господи, ние Те молиме за нашите роднини, за нашите близки. Молиме Те да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги помилваш, да им говориш. Господи, молиме Те за дъщерята на сестра Ваня, Ти да й говориш директно. Укроти духа й, промени сърцето й, промени ума й. Смамри го тоя нечестивец, който се набърка в умовете на хората, да се маха от ума й. И Ти да й говориш, Господи, моля Те, помогни на всички наши близки и роднини, да им помогни им да се свестят, да се опомнят, да разберат какво представлява този свят.
и къде пътуват, и къде пътува всеки един от нас. Молим и те за синовете на Стратаня. Помилвай ги, вразуми ги да те намерят там, където са. И сили им дай да отстъпят от всеки порок и от всеко това, което, от всичко това, което ги връзва. Смили се за брат Иван и стра Мария, за Тервел и за Йорданка, доведи ги и тях, и тая Йорданка, Господи, да се свести и да се опомни, да не им създава неприятности. Господи, молим те за Йонка, освободи от отчаянието. Тя е попаднала в блатото на отчаянието и се колебае. Наистина ли Господ ме обича? Ами наистина те обича, наистина Той е обрал за теб, за твоята душичка. Дай, Господи, уверение, че и прощаваш греховете, че и обичаш, че за тебе има, тя има много ценна душа. Освободи от тая опресия и депресия. Молите и цели очите на брат Васил, дай съвършено здраве, Господи, и на Стайко, и цели кръка му. Молим те за неговия пленник Самуел, освободи го от дрогата. Освободи го от веригите на дрогата. Разчупи тия вериги. Разчечи ги с огнения си меч, души святи, и пусни го на свобода. Господи, помилвай ни и благослови ни, бъди с Петя. Тя сега е пристигнала в Австралия, но е трудно да се аклиматизира. Има разлика часово време, 7 часа. Ние те молиме да й помогнеш бързо да се аклиматизира и да прекара добре времето, когато ще бъде с твоя брат, на гости при своя брат. Господи, молиме те, благослови и тази жена, която е болна от рак и която лукавия не й позволява да се раздели с тия окултни книги, и така той стои в дома и я тероризира. Също те молим и за това момиченце, 12 годишната Мери. Майки и баща и не искат да се разделят с окултните книги, и това момиче, и братчето и страдат от страхове и виждат някакви видения, дяволи, които ги плашат. Вразуми ги тия родители да се свестят и да се опомнят. Господи, молим и ти за стра Марта. Тя е имала някакво видение, че някакъв ходжа, бае, нещо прави, нещо замесва, нещо какво меси, не знаеме, ти знаеш. Но ако се прави нещо срещу нея и срещу Николай, разруши го, Господи. Разруши делата на дявола в живота на Николай. Молим и те за Кристина и Розалия. Господи, освободи Кристина. Освободи духа и от този лъжлив дявол, който я разиграва и измъчва. Също те молим и за другите две момиченца, Кристина и Емилия. Господи, помилвай ги, двете са болни от шизофрения, и тая майка едва ми издържа. И баща им Николай благослови, той е кожа и косто и станал и продължава да работи, единствен да ги храни. Господи, смили се за това семейство. Мир дай в този дом. Развържи умовете на Кристина и на Емилия. Пусни ги на свобода. Господи, помилвай ги, те викаш към Тебе, слава Тебе. Молим те, Господи, помилвай ония, които са далеч от Теб. За нашите сънародници, които са далеч от България. Там, в чужбина, да те намерят Теб. Да намерят църквата, да намерят вярата, и ако са отишли безбожници, да се върнат вярващи християни, намерили пътя и истината и живота. Господи, подсещай ни, души святи, да хващаме по-често Светата Библия в ръце и да се храниме с това неподправено духовно мляко. По-често и по-често да заставаме на молитва, защото съм уверен, че ти искаш да разговаряш с нас.
Амин. Искаш да дойдем при теб. Да, Господи. И ето сега ние идваме при теб и те молиме, Господи, дойдохме да ни освободиш. Защото си ни поканил, дойдете при мене всички отрудени и обременени, аз ще ви освободя. И затова те молим, освободи ни от всяко бреме и от всеки труд, Господи, който ни е надделял, освободи ни от всяка измама, от всяка лъжа на дявола. Молим те, дай съвършено здраве и на Нора, и на нейния дом, на роднините и баща, и майка, и брати, зети, сестра, и помилвай, бабай, и всички наши роднини, помилвай ни, брат Виктор, съпругата му, потомството му, благослови, Господи, молиме те с брат Георги, неговите деца, Павел е в чужбина, бъди с него, там, Господи, молиме те за сестра Станка, благослови съпруга й, дъщерите й, народа й, молиме те за Данчо, пази го и за напред по пътищата, брат Георги, сестра Христина, благодариме те за нейното изцеление от това заболяване, молиме те за сестра Цецка, молиме те за Антоанет, който е в Германия и за всички други наши сънародници в Германия. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, помагай им. Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Ти сега, остани с нас, Души Святи, подари ни спокоен и здравословен сън. Пази ни да не се отклоняваме напред, нито наляво, нито надясно, да вървим по Твоите стъпки. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С децата ви, Амин. С народа ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата му в България и в целия свят от сега и до века. Амин. Амин. Кажи, Панчо. За Йонка. Да. Виждам я, че се дави в дълбока вода. Просто почва да потъва и влизат ме хурчета. За жената болна от рак има една игра дарт. Едно табло с цифри и се хвърлят трелички. Една треличка се заби точно в средата, в десетката. Е, дай Боже да уцели. За Нора и семейството й. Значи виждам една летяща птица, а след това се чува писък на орел. Обаче орела не го виждам. Ами не е хубаво, орел, гръбнива птица. И за когато се моли да имаме спокоен сън, виждам един голям водоем и една лодка бяла с един изправен човек, леко така плува във водоема.